Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по българската национална телевизия. До края на седмицата сутрин ще се задържи студено с отрицателни минимални температури, а през деня постепенно ще се затопля по-чувствително затопляне предстои в понеделник, когато и минималните и максималните температури ще бъдат над нулата. През нощта ще бъде безоблачно и почти тихо. На места в равнините и котловините ще се образува мъгла. На места ще се държи до около обяд. Минималните температури утре ще бъдат по-високи спрямо днес, между минус 7 и минус 2 градуса, в София около минус 7 Затоплянето ще продължи и след обяд. Максималните температури ще са от 8 до 13, в София около 8 градуса. В Дунската равнина ще духа до умерен северо вятър. Ще преобладава слънчево време, но вечерта от северо ще започне за облачаване. По Черноморието ще е предимно слънчево с сутрешни мъгли. Максималните температури ще са около 7-8 градуса. Вълнението на морето ще е слабо. Слънчево ще бъде времето и в планините утре в комбинация с слаб до да вятър от северозапад, който вечерта ще се усилва. Температурите там ще се повишават и максималните в курортите ще са от 0 градуса на леко до 6 в Пампорово. Не само у нас, а и в по-голямата част от Балканите времето ще бъде слънчево. Увеличение на облачността ще има в следобедните часове в северо-западните райони, а през нощта слабо ще превали. Температурите ще се повишават. Ново времено понижение на дневните температури предстои у нас в петък. В комбинация с слаби валежи от дъжд в планините от сняг. Ветровито и по-често облачно ще бъде през почивните дни. Сутрешните температури ще останат под нулата, но максималните отново ще се повишат. Чувствително затопляне се очаква в понеделник. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!